разпространени и използвани у нас, както в Италия и Гърция. В Бояна се събраха около 100 човека, които демонстрираха своите умения в стънтовете, както и бързината на своите бензинови приятели. За повечето от дошлите по-важно бе участието заради самия купон, както и възможността да се срещнат с стари приятели. Други пък като истински спортисти преследваха победата в организираната надпревара в различните класове. За тях естествено имаше и награди, купи, каски и ръкавици. Момчетата се включиха в кампанията за безопасност по пътищата, като караха с каски и светлоотразителни жилетки. Следващите сбирки и състезания на маняците на скутери ще се проведат в Пловдив, Варна и Бургас. Най-много аплодисменти събра Веселин Митев, който се превърна в най-атрактивния участник. Той се състезава с Ямаха Джоко 2 и на 2 пъти стартира интересно, като си помагаше с крака. Въпреки демонстрираната хитрост обаче, той остана втори в клас 50 кубически сантиметра. Преди да мога да чета занимават мотори, в 4-5 годишен. А вече за първи път виждаш това трасе? И то за първи път участвам на такова мероприятие с скутери, на драк 5 или нещо такова, но иначе карам мотори. Я направи една от физиономиите, с които се подготвя за старт. Така ли? Тя е... Това ми вземате, тя ми дава много сила. Може и половина някъде дига на техния угол. Как реши да стартираш по този начин? Просто към идва отвътре. Дженесито, нашето просто така стартираме с техника развита, като ние ще стартираме по този начин с крака, да помагаме на моторче. Накрая загуби, съжаляваш ли? Загубих другото, че беше просто по-бързо. Не съжалявам, защото аз долу се забавлявам и така.